Я записал. Така. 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 Сега развитието за сирачето от Бургас Майкъл Джексън, Галин Александров. Вече сме пред получаване на жилище. Влизаме да подадем документите. Дай, брат. Ако искате, оставете го, аз ще го предам. Да, да ги оставим документите, пък утре вече ще дойдем. Това са подробностите и е това. Аз нищо не знам какво трябва да дадете. Оставете това, което носите, а утре минете просто с него. Да, да, ние имаме оговорката и че само ще ни докарваме ги документите. Да, да ги разказвам. Всички колеги са готови. Обаче този картон ще мина утре да се го взема аз. Минете, за да ви кажа тя да ви е всичко, което трябва да оставите. Аз просто го приемам, за да нали, да ни ги разказвате по улицата. Разбирате си, да. Така. Сега. Ела да ни разкажеш сега какво стана. Ми, направихме всички документи в днеска в НОИ. Благодаря на Пере, той ми помогна да си взема личната карта. Полицията ходихме с него, от НОИ ходихме, бюрото труда. И вече от сряда или от вторник вече почваме да се настаняваме в новото общинско жилище, където ще ви покажем в Медерун, в съединена сграда. Вътре с обзалежда ще ви покажем новия апартамент, където аз ще се настаня, където ще ми гледат община Бургас. Значи искаш да кажеш, брат, че след нашите усилия, крайна сметка, получаваш общинско жилище. Да. Наистина много благодаря за това нещо. Благодаря на най-много, изключително най-много искам да благодаря на Перата. Ето не знам, защото той беше главната причина за да получава този апартамент. И благодаря на доктор Мавлян за местък метър, който наистина се оказа много сериозен човек. Да. Сега аз искам да кажа две думи. Първо искам да благодаря наистина на доктор Емануелян, който е заместник кмет на Бургас по спорта и социалните въпроси, който наистина след нашата намеса се зае сериозно и в момента виждате, че сме пред финала и ще другата седмица Галин ще бъде настанен в общинско жилище, след като 5 или 6 години спи на улицата, въпреки виждате, той работи постоянно, той не продава наркотици. Всички в повечето хора в Бургас го познават като човека, който продава рози по дискотеките. Но една голяма малка част от тях знаят, че той е живей на улицата. Така че, Галине, моля ли да ни разкажеш още малко как се развиха нещата, къде ще е апартамент, къде ще е социалното жилище, което ще ти бъде предоставено? Днес като тях да търся, защото нали, Петър ми беше ми дал номер, обаче аз го загубих в събота и дойдох днес да питам госпожата за този номер. И отидах горе при госпожата и госпожата ми каза, дай си номера и аз ще събаря, аз дадох моя номер. Ми звънна и тя ми предиктува номера и аз се попитах госпожа, вярно ли не съм, че имам общинско жилище и тя ми каза да, Галине, вече общинското жилище е готово, знае се къде ще бъдете, чакам само да мине комисията, ще бъдете в нова сграда, която се е санирвали в Медерон и ще бъдете в много хубав комплекс вътре в Медерон, няма да си до лоши хора, които да въпрестяват някъде другата и ще се чувстват спокойно и ще ви настаним там. Късно, сряда трябва да съм там. Значи другата сряда вече си влизаш в общинското да, жилище. Да, ще покажем много заведение, снимки ще направим, видеоклип, както за. Е това, приятели, както многократно съм ви казал, че каузите, с които се вземе Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, ще се докарват до техния финален завършък и хепи енд. В случая това се случва и другата седмица Галин Александров, така наречения Майкъл Джексън, известен на всички в Бургас, ще влезе в общинското си жилище най-накрая и надявам се да си доволен. Много, наистина. Благодаря много. Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства свърши своята работа и се надяваме другата седмица вече всичко да бъде финализирано
и да направим видеоклип от влизането на Галин в неговото ново социално жилище. Благодаря ви, приятели!